Здравейте, уважаеми зрители, започва Шампионската лига, трети кръг от груповата фаза, където Бордо посреща тимът на Алемания Ахен. Бордо с изцяло офанзивна схема. 4-4-2, ще търсят естествено победата. Виждате, през деня ще се играе двубоя, което е малко странно. Така, Карасо на вратата, съжалявам, че няма ги произнасям сега като хората. Пред него са Калме или Чалме, Планус, Сиани, Тремолинас. След това в средата на терена са Болдебас, Муемба, Сертич, Пайет. Ужас. И на върха на атаката са Модесте и Айде, може би. Ахен с схема 4-2-3-1 на вратата. Трап пред него са Берарди, Берге, Опара, Уайт. Дефанзивни халфове, Страсер и Паневич. Мой, след това дясно крило. Мой, тъй като Ларсън е доста изморен. Атакуващ халф ще бъде Лайтнер. Тонев отляво и Мърфи на върха на атаката. До момента Бордо се намират на последната позиция. И виждате, Спартак Москва веднага в началото на добоя повежда срещу Реал Мадрид като гост. Ако какво стечение на обстоятелствата само. И така, Бордо се намират в момента на последна позиция. Браво на Страсър сега. Като... Трап тук въобще не помръдна. Страхотна възможност на домакините. За това, което ще я да казвам, е, че Бордо се намират на последна позиция, след като се губиха с по 3 на 1 и от Спартак Москва и от Реал Мадрид. Виждате, Реал Мадрид обаче изравнява на Спартак Москва, естествено. Но доста така бързо се вкараха головете там. Докато Ахен, както знаете, загубиха с 3 на 1 от Спартак Москва и с 1 на 2 от Реал Мадрид. Сега Мърфи подава към Лайтер, той веднага търси Тонев, ще стигне ли българина? Засада може би, много късно беше вдигната обаче. Виждате само сектора с, на гостите, колко малко са сравнени с този на домакините. Това е първото излизане навън за Ахен в Европа. Леверкузен, планетния кос, 1 на 0. Страхотно. Дано и Ахен днес да успеят да победят. Също ще имаме за първи път в евротурнирите. Мърфи сега към Тонев. Тонев, знаете, много бърз, когато набере вече, наистина е трудно да бъде спрян. Четирима играчи в жълто в наказателното поле, много обаче. Силно беше това центриране. Тонев, знаете, вкара първи гол за Ахен. Да видим сега Паневич обаче. Ей, не успя дефанзивния халф. Лайтер сега опитва се да залъжи двамата. Успя да го направи до някаква степен. Страсър. Пасът му е към Джейми Мърфи, но не успя да се обърне. Штландица. Веднага притиска на Берарди. Ще успее ли да мине неговия пас? Да, успява. Страхотен пас към Лайтер. Удар! 1 на 0 за Ахен! Лайтер вкарва първия си гол в евротурнирите. И по този начин поставя много, много тежка задача пред французите. И ето чак им поведоха за пръв път в евротурнирите. Страхотно! Какво начало само на този двубой? Тонев успява да отнеме тази топка. Да видим сега. Подава към Мърфи. Веднага Мърфи към Тонев. Повежда си е малко по-силно българина. Ще центрира ли той? Да, прави го на втора града. Да видим, Лайтнер! Малко. Така, беше крив мерикъл. И доста рисковано.
страна на Карасо. ПСВ Андерлехт един един вече. Изравниха ПСВ, естествено. Очаква се да победят днес те. Холандците едвин обаче. Айайте! Обрал на трап. Не знам как да му през... Айте може би. Айте. И трап беше на място. Корнер сега за домакините. Опара, естествено, много добре. Муемба сега. Да видим, удари! Какъв гол на Модесте! О, колко бързо се наказват само грешките на Анхен в евротурнирите. Закъснява шпагата на играча на Анхен, не знам точно на кого беше. Ей, също опара. Да, той се изнесе за да имаме засада, но... Вече втори пореден матч. Малко по-неадекватно действие от страна на опара. И така. И двата отбора играят преди на един. Та... Това, което искам да кажа, само да видим тази ситуация. Страсер шутира! Карасо обаче успява да спаси. Без проблем. Та Анхен се намира в момента трета позиция. Знаете, трета позиция дава възможност за... Участие в Лига Европа на 16-ти на финалите, ако падам от Чемпионската лига, но... Охо, брал на Модесте, страхотна техника. Но вече Анхен трудно може да мисли за втора позиция, след като... загуби от двата отбора. Ювентус Тотъм 0 на 1. Също интересен добой за наблюдаване. Браво на Мърфи! Само че двама човека тръгнаха към Тонев. Мърфи сега подава към Мой. Лайтнер опита се финес удар. Мърфи сега! Топката рикошира. Траен натиск в момента за Анхен. Харесва ми това. Сега Тонев успява да намери сякаш Мърфи. Да, точно така. Опита се Мърфи към Лайтнер, но... Не мина топката отново. И сега съдята ще свири края на това първо по време. Много добро за Анхен. Виждаме, че това, което те успяха да направят срещу Спартак, успяха именно да контролират двубоя. Успяха да го постигнат и тук. Ето отново голът тук сега на Лайтнер. И след това наистина малко неразчетената игра на Опара, който остави човека си с цел да... имаме засада, ще се видим вече през втората част, да се надяваме Анхен да стигнат до втори гол. Видяхме, че могат да натискат отбор от класата на Бордо. Естествено, Бордо е фаворит за третата позиция. Ще видим какво ще стане обаче през втората част. Започва и тя. Ще започне с натиск за състава на Анхен. Сега какво ще направи, дали може да успее да спечели тази топка, не. Интересно ми е, ако Ларсън беше тук днес. Но в крайна сметка тези играчи се пазят за първенството. Пасът сега към Страсер. Ще успее ли Страсер да овладе топката успяно? Сякаш малко се пообърка. Ето пасът е отново към Страсер. Да видим какво ще направи той. Лайтнер сега шутира. И какво беше това? Мисля, че трябва да е корнер. Страхотно спасяване на Карасо. Центриране сега. Опара. Какво ще направи сега Мой? Оставен е Мърфи сам! О, ще шутира ли? Не, беше спънат. Ето, тотален обрат. ПСВ срещу Андерлехт.
Леверкузен Панетиакос 4-0. О, Мърфи мисля, че е контузен. Мисля, че трябваше да има фаул в тази ситуация. Паневич сега със страхотен удар! И нека да видим сега какво е положението с Мърфи. Да. Ще вкарам Бьорвен. Няма да рискувам. Далеч от целта обаче беше Паневич. Крушовяк на място на Сертич. Крушовяк. Дано да е наред. Всичко с Бьорвен. Лайтнер подава сега пас към Тонев. Успява да се измъкне Тонев. Центриране към Бьорвен. Удар! И да, един! С първото си докосване в този двубой Бьорвен успява да поведе Ахен напред. И гол е факт. Естествено страхотна игра от страна на Тонев. Какво повече да искаме от българина? Гол и вече асистенция в евротурнирите. Да видим сега, айте. ПСВ вече вкарат дори трети гол срещу Андерлект. Сега към Страсер. Ще успее ли Страсер да стигне от топката? Ох, този шпагат на играча на Бордо малко му попречи. Ще пробва ли Тонев своя изстрел? Отказа се. Страсер, виждате обаче колко е само мощен. Пасът е към Бьорвен. Удар на Бьорвен и 3-1. Мисля, че това е края на този двубой. И мисля, че Бьорвен показа своята класа в този двубой. Каква изненада само във Франция днес. Ахен ще запишат, може би, дано да не сгрешат естествено, дано да не грешат, дано да не опровергаят първата си победа. Сега Солото ще влезе, както и Фария. Двама юноши на Ахен. Солдо в дефанзивната част на терена. Дефанзивен халф, а от десен бек Фария, който може би естествено ще отиде след зимата под наем. Но наистина трябва да аплодираме Ахен за това, което правят днес. Андерлект намаляват резултата срещу ПСВ. Доста се поизбори обаче Мой, няма може би да е на разположение за, на матча на в пранството. Центриране сега, опара, айте! И страхото спасяване от трап. Страхотен е трап. Топката май излизаше в фалто, няма значение. Искаше той да подсигури. Да видим сега обаче Лайтнер изчиства. Паневич успява да вземе тази топка. Сега топката е в Бьорвен. Знаете, тромави е Бьорвен. Шанс сега за Бордо. Солдо, ето го Солдо тук, що влезлия. Младок. Паневич. Сияни тук. Явно не завършва. Не взем топката чисто. Крушовяк. Видим сега опасна ситуация. И за мъг си помислих, че ще имаме автогол.
И така, ще имаме, може би, смяна, последна, ако не се лъжа, в състава на домакините. Точно така, Белион за място на Модесте. Модесте мисля, че кара гол. Или Модесте. Ако е французин, би трябвало да е Модесте. Така, Лайтнер два пъти успя да изчисти топката. Браво, много пара! Тази машина става много трудна за спиране в атака. И съвсем спокоен от трап. Успява да запази топката. Сега да видим Бьорвен подава към Лайтнер, само че Лайтнер съвсем не го разбра. Челси Порто 3-0. И дали това ще е трета поредна загуба на Бордо през този сезон на Шампионската лига с по 3-1. Пане, виж сега, подава към Солдо, той със страхотен пас към Мой. Ще има ли седи обаче австриеца? Има ги, шутира! И какъв спасяване на Каросо. И край на този двубой. Изненадата е факт и много, много добро стечение на обстоятелствата за Ахен. След като започна с две поредни загуби, ето че първото гостуване успя да го спечели с 3-1 срещу Бордо. Наистина домакините могат да бъдат адски разочаровани, защото допуснаха 9-ти гол само в рамките на 3 двубоя. И мисля, че два от тях бяха на техния стадион. Ахен пък с първа победа в турнирите, общо 5-ти гол успяха да вкарат те. За този сезон 2 гола на Бьорвен. Наистина, просто този човек си показа своето мястото в Ахен. Мисля, че няма спор относно това. За всички, които не го харесват, наистина не виждам причина за това. Да, Тромов е, не се играе толкова лесно с него, но когато пък можете да... Много добре се открива, много добре търси позиция. Удара му е страхотен. Ето, вижте отново тук. Под плонжа на вратаря. Оценките би трябвало да са добри. Мале. Така, много добри оценки. Берге само с по-лоша под 6, така като гледам. Точно така. 7.90 за Трап, 8.30 играш на матча Лайтнер. 7.80 за Бьорвен, 7.50 за Тонет. Мърфи с 6.90, мисля, че също така добър матч за него. Ето, 6-10 с ударите, 4-7 в очертанията на вратата и 41-59% владение на топката. 3-2 корнера в полза на домакините. И така, Бьорвен ще играе в следващия матч срещу Нюрнберг. Изяви това желание. Девито пък малко така недоволства, често казано. Но определено след играта на Берге ще има шанс той да се пробва. Започваме сега с Леверкузен Панатинайкос. 5-1 направо, тотално разбиване срещу Панатинайкос. Челси победи Порто дома с 3-0. Твенте Базел 1-1, Ювентус Тотнам 1-1. Все пак успяха, старата госпожа успя да я изравни. Милан Арсенал 2-2 в супер сблъсък. ПСВ задържа предмината си 3-2 срещу Андерлехт. Реал Мадрид Спартак Москва 2-1. Това е добра новина за нас като цяло. Байерн Мюнхен Атлетико Мадрид 4-0, виждате какво правят баварците. Само Селтик Галатасарай 2-1 и Барселона Дортмунд 4-0. В страхота криза се намира в момента тимът на Дортмунд. Интер загуби от дома от Марсилия с 1-3. Мисля, че това е една голяма изненада. Манчестър Юнайтед победи ПСЖ с 3-0. Рубин Казан Брюш 3-0. Спортинг Лисабон Олимпиакос 2-1 и Валенсия Копенхаген 5-0. Какви резултати само групите? Така, Челси бори с 9 точки, те са само на една победа от продължаването в следващия кръг. Мисля, че няма кой естествено да ги измести. Порто ще се борят за втората позиция с останалите два отбора. Не група H. Така, в група B Арсенал и Милан са на първите две. Виждате колко е спорвана, само 3 точки разлика между Арсенал и Андерлехт. Продължават да бъдат на първите места с по 5 точки с Милан, след това ПСВ и Андерлехт. В група С Тотнам води, а тук пък точките от първия до последния са само 2. Наистина Леверкузен хубаво, че победи Панатинайкос тук. Определено вижте, има най-ново вкарани голове на последно място, както и най-ново допуснати. Това е интересно.
В група D, където сме ние, Реал Мадрид с 9 точки, надали някой съмнява в тяхното продължаване, Спартак Москва с 6 и виждате Алемания Ахен с 3 точки, което означава, че при най-евентуална победа срещу Бордо у нас или Хикс, ние ще успеем да се класираме поне за Лига Европа, но естествено не знам как ще се образират нещата от тук нататък. Бордо с 0 точки. Марсилия в група E с 7 точки, 6 за тимът на Интер, виждате определено Интер са били фаворитите за първата позиция, но с тази победа на Марсилия като гост 3-1 нещата стават по-трудни. След това Селтик и Галатасарай в група F. Барселона са 6 точки, след това Рубин Казан, знаете, Барселона загуби от Брюш, но ето че се поправи срещу Дортмунд и в момента Дортмунд наистина изключително острадат и се, аз лично поне слагам тяхното продължаване в Шампионската лига доста под въпрос. Байерн Мюнхен на първата позиция не обезпокоявани от Спортинг, Олимпиакос и Атлетико Мадрид. Може би до момента изненада от Атлетико Мадрид, че не се намерят на първата позиция и може би това вече го видяхте. Манчестър Юнайтед на първа позиция в група Х. Валенсия с 4, ПСЖ с 4 и Копенхаген с 1. Може би Копенхаген няма да има шанс да продължат нататък. Нека да видим само представянето на немските отбори тук, тъй като, знаете, резултатите са наистина много. Шалке побеждава Феенорд с 2-1. И Майнц 05. Къде сте? А, Волсбург губят от Рено дома с 0-1. Това е интересно. Майнц 05 губят от Зенит като гост с 2-1, естествено. Така, ето ги групите на след изиграните първи матчове. Около Тифо Скла на първата позиция, след тях са Дженова, Генк и Витория. Не виждам. Чест към Дженова и Генг, да, точно така, те ще определят кой ще е първи. Бенфика с 5 точки, Цюрих, Рома, виждате, не може да се изкопче определено. Бенфика и Рома са тук основните фаворити за продължаване. Брага, извинявам се, след това Сток Сити, Локерен и Мьолде. Рейнджерс в група D, Рен, ето виждате, Волсбург за сега отпадат от турнира, трябва да се постегнат малко тези момчета. Аякс с 9 точки, страхотна игра за тях. Лиеш на втора позиция, Мадървел и Анжи. Лил с 7, Сион, Грёнинген и Розенборг. Страхотна битка за втората позиция, виждаме тук. Надали Лил ще бъдат свалени от първата. Вилярреал с 3 от 3, след това са Малмио, Залцбург и Евертън. Според мен голяма изненада от страна на Малмио. Шалке са с 3 от 3 също. Бих могъл кажа, че ще продължат ръщане си на финалите. След тях са Young Boys и Feyenoord и Aalborg. Зенит, Варшава и Майнц 05. Естествено, Майнц 05 не се очаква от тях да продължат също. Паук на последната позиция. Ливърпул с 3 от 3, Киево на втора позиция. Валеренга с 3 точки и Валвайк 0. Доста лесна група за Ливърпул. ЦСКА Москва с 7, Хелзинборг, Малага и Рапид Виена. Тук често казвам, не знам какво да ми е мнението, но се получава една интересна група. Олимпик Лион за 3 от 3 също, Севиля на втора позиция, Фулхал и Гайс и това. Така, до следващия клип, тогава вече ние ще се насочим към домакинството ми срещу Нюрнберг. За тези, които са забравили, ето е програмата ми до края на месеца, останаха само 3 мача. Да видим какво ще стане с Нюрнберг, след това гостуване за купата на Германия и само да ви покажа тези, които са останали да гледат клипа до края. Ето така изглежда формата на играчите преди матча с Нюрнберг и естествено, както се досещате, ще пазя голяма част от тях за купата на Германия, ще се опитам поне. Но се радвам като цяло, че ще мога да използвам играчи като Жеромел, като Ларсън, дори Перея. Виждате, за резервите са ми напълно отпочинали, което означава, че ще мога да ги използвам. Мърфи ще го оставя на резервната скамейка, на него място ще бъде Бьорвен. И така, до следващият матч, често казано, се вълнувам доста, защото една победа срещу Нюрнберг ще ми даде една реална възможност да се върнем отново в топ 4.